Окей. Аз ще бъда супер кратък. Мерси, че сте с нас, както винаги. Днеска мисля, че темата отново ще е доста интересна. Нещо, което искам да кажа, стартира от началото на седмицата кампания промоционална както може би сте разбрали, всеки, който е участвал в вебинара, има 40, общо 40% намаление от цените, като нещо друго важно, самите цени са по-евтини от официалните. Тоест, ако влезнете сега на сайта на Сайп, тези цени, по принцип, българските са с 20% по-евтини. Та, това нещо, разбира се, ние ще ви го изпратиме след това по имейла. До кога е промоцията, какви са условията и най-вероятно ще вкараме и цени поне за продуктите, които ще видите сега в момента на вебинара. Второто нещо, което искам да ви кажа аз, преди да дам думата на инженер Станков, е относно сайт меню. Ето това нещо, което виждате на екрана, е сайт меню, така нареченото сайт меню. Това си е отделна програмка. Те от миналата година мисля, че я направиха и това реално, когато я свалите и я инсталирате, вие имате пряк достъп до всичките продукти на сайт. Тоест сега в момента ето виждате тапчето с архитектурните, конструкциите, Map, Energy и така нататък. От тук реално вие може да си свалите тестова версия. Преди това трябваше да се влиза в Beam Server Center и оттам да се свалят. Сега отново трябва да влезете в Beam Server Center, за да си свалите сайт менюто, но вече от сайт меню може да си сваляте тестови версии и разбира се след това вече ако имате лицензи, от тук може лесно да си ги стартирате. Удобно е. Ние сме направили едно клипче, което в имейла след вебинара, който ще подготвиме, ще дадем линк към YouTube видеото, за да то реално проследява процеса по инсталация. Удобно е и други, всъщност точно обратното, други програми нямат такова нещо. Винаги трябва да се луташ, да търсиш откъде да свалиш, ако имат повече от един продукт, разбира се. Докато тук с Сайп, това е супер удобно. Ние го ползваме доста активно вече, защото инженер Станков работи с голям наброй софтуер. Да си ги стартира от тук. От тук може да се апдейтват, да си сваляш новите версии, всичко ти е окомплектовано в едно място. Мисля, че това е по-важното, което трябваше аз да си изпея. Затова давам думата. Започваш. Благодаря. Здравейте, колеги. Значи, както колегата Стефан Павлов обясни, това ни е менюто, от което можем да стартираме абсолютно всичките приложения на сайт. Като днес аз съм подбрал конкретно да работим с най-големите, преведени на български и съответно във връзка с запитвания на колеги, акцента днес е върху елементите за фундиране. Първия продукт, който ще разгледаме, това е Site 3D. Този продукт е конкретно ориентиран към стоманени конструкции, но позволява работа и с стоманобетон. Сега ще видите едно промишлено хале, което цялото е направено заедно с подколонниците. И в един момент ние трябва да пристъпим и към задаване на фундаментите и видовете фундаменти, които можем да разработваме с тази програма, са показани ето тук. Значи имаме стандартен стоманобетонов фундамент, който може да бъде квадратен, може да бъде центрично поставен, ексцентрично поставен. Имате възможност, разбира се, и с пирамидална основа. И можете да обедините фундамента, да направите общ фундамент под няколко колони. И сега, примерно, ще избера такъв фундамент и ще го задам тук. Като обърнете внимание, веднага програмата ми дава, в зависимост от това къде поставя мишката,
ме пита дали ще бъде ексцентрично поставен този фундамент. След като съм го дефинирал по този начин, аз мога да го размеря и разбира се, ако армировката, която ми е представил, не ме удовлетворява, аз да си добавя моя, по мое осмотрение, допълнителна армировка. След като поставя допълнителната армировка, мога да проверя дали изпълнява изискванията. Тук много добре в момента се показва, не знам дали се вижда, пише критерий SAIP. А, Вижда се супер. SAIP е компания с много дългогодишна история и вътре работят повече от 150 инженера от всички специалности. И на база на опита те си разработват свои собствени критерии, които е добре да бъдат изпълнени, които нямат нищо общо с нормите, а просто на база на техния опит те препоръчват дадено условие да бъде изпълнено. Разбира се, ние можем да не се съобразяваме с това нещо, но те ни го показват. В случая тази проверка при нас се е изпълнена. Иначе позволява, разбира се, работа по Еврокод и съответно ни показват проверките, които са извършени за дадения фундамент по Еврокод. Друг тип фундамент, който можем да дефинираме тук е бе- бетонен фундамент и интересното тук е пилотна възглавница. Можем да зададем, че нашия фундамент ще бъде а, върху пилотна възглавница и съответно да дефинираме пилота. Тук имам възможност да избера от база данни почвените слоеве и да кажа колко са големи. След което мога да задам а, дължината на пилота и програмата в последствие да ми оразмери ростверк. Ето. Ще кажа да ми го размери изцяло. Така, в случай не съм дефинирал почвените слоеве и пилота е по-дълъг, отколкото трябва, което ще рече, че аз трябва да го модифицирам. Виждам, ако направя два. Така, тук можете да имате съмнение кое какво е като параметър. Ето на мен тук са ми определени дължина на пилота и колко да бъде навлизането. Също вие можете да го зададете. Пилота може да бъде както извършен в заводски условия, така може да бъде и излят на място. Така и можем да видим проверките, които се осъществяват за пилота. Виждате и нормите, съобразно които са направени проверките. Така, можем да видим и разбира се 3D изглед на а, ростверка заедно с пилотите. И тук е въведена една новост. Тъй като ростверка е изключително корав елемент, неговите хипотези са малко по-различни и за това се използва Strutenтай модела или така наречения фермов модел. И на база, чрез разработката на Политехническия университет в Валенсия и разбира се с сътрудничество на Европейския съюз, ние можем да видим усилията във всеки един от тези пилоти и а, как се разпределят усилията на натиснатите и на опаните пръти.
Друг тип фундамент, който тук можем да дефинираме, това са така наречените рандбалки или греди, като програмата различава два типа такива греди. Греди, които поемат само open и греди, които могат да поемат и срязван. Ето ви, той в случай е генерирал някакви такива подобни греди, но тук имам предварително дефинирани, които мога да избирам. Виждате как са променени параметрите им. И програмата може да ми оразмери и конструира и тези елементи. Ето, можем да видим армировката, дори в 3D изглед, как е свързана с роствърка и можем да видим какви проверки са извършени за този конструктивен елемент. Така, и можем да видим, разбира се, пълно 3D на на самите фундаменти. Менюто, което в момента ви описвам, е идентично и в останалите програмни продукти. Ако преминем към SipeCAD, тук ви показвам един доста сложен обект, който тук има комбинирани фундаменти. Опитвал съм се да съчетая абсолютно всички възможни варианти за фундиране. А, Идентичен е и случай, когато правим комбинирани конструкции с стомано-стоманобетонни конструкции. И ето тук, примерно, мога да ви покажа как се размерява и конструира подобно хале върху фундаментна плоча или когато тук имаме настилка, тя също се размерява на принципа на фундаментната плоча. А, така, това е всъщност другия тип фундаменти, които можем да разглеждаме. Аз съм задал контур чрез ето такъв неконструктивен елемент, защото целта ми е да получа затворен контур. След което съм задал, че това ще ми бъде фундаментна плоча, заедно с параметрите на земната основа. Тук искам да обърна внимание на коефициента на земното легло, че трябва да се внимава мерната единица, тъй като колеги ме алармираха, че геоложките доклади понякога ги дават с килонито на метър квадратен. Нали, съответно тук трябва да се обърне числото, за да бъде правилно. Като резултат, какво може да ни даде? Ето, в случая за фундаментната плоча дава ни армировката. Разбира се, то изцяло е покрило диаграмата с армировките, но ние имаме възможност да зададем сериите от армировките, така че да не е толкова страшна. За целта, ето примерно тук, този участък, ще кажа, че от тук до тук искам да имам една серия и може би още на няколко места така ще го задам. И ще помоля програмата отново да армира цялата плоча. Ето, виждате как в този участък, където е успяла, програмата съответно е оптимизирала армировката, а на местата, където не е можела да покрие диаграмите, разбира се, около колоните, е оставила по-концентрирана армировка. За фундаментната плоча можем също така да видим и изолиниите. Така, и в случая съм избрал да виждам комбинациите. Имаме земния натиск, мога да видя преместванията от комбинациите и разбира се, предимството тук е, че програмата самостоятелно ми е генерирала абсолютно всички комбинации. Мога също така да видя
коефициентите на армиране, за определенето на армировката. Ето. И ако предпочитам да използвам някакъв друг продукт за изчертаване на армировката, не е проблем, може да се вземат директно данните от тук или да се експортира това, което виждате на екрана. А, в програмните продукти на SAIP има един много облегчаващ работата бутон, ето този. Той позволява във всеки един момент да си експортирате екрана, под каквато форма ви е необходимо. Дали е DVG, DXF или под формата на картинка, когато ще подготвяте записката. И това в последствие се отваря с всяка една CAD програма. Също така, ето ви, заедно с изолините, отворени, това, което сме казали преди малко. Също така, програмата има доста богато меню за генериране на армировките, което ще ви го демонстрирам сега. Така, ето програмата. В момента ми е генерирала директно чертеж, който аз мога да експортирам под формата на PDF или директно под формата на DVG. Ето. И обърнете внимание, че нещата са на български. Така, друг проект, който исках също да ви покажа като фундаменти за конструкция, а, е ето този. Вижте как изглежда самата сграда. Тук плочата ни е направена с капители, а отдолу имаме, разбира се, фундаменти, както ивични, така и единични. И от менюто за фундаменти мога както да променя определен фундамент или съответно да го проверя. В случая виждам, че има проблем с армировката, което, ако я дигна, би трябвало и мога да сложа и такава. Би трябвало да няма проблем. Ето, вижте. В случая всичките проверки по Еврокод ни излизат. Тук директно ни показва спрямо кой член от Еврокод е трябвало да бъде спазана нормата. Целият този списък може с проверките може да бъде експортиран в тази форма чрез PDF или в doc формат. А, така, тук тези ги обходихме. Същото меню имаме относно пилотите, както ви показах предния път, и то е абсолютно идентично. Аз мога да избирам типа на ростверка и съответно да си дефинирам армировката или да си видя проверките. Ето тук имаме проблем с бетонното покритие, което е нормално, тъй като не е зададено, че при дадения фундамент трябва да бъде 7,5 см бетонното покритие. Така, друг програмен продукт, който се занимава с елементи на фундиране, това е Stru Beam Embedded Wall. Този програмен продукт ще го стартирам изцяло начало, за да видите менюто, което ни води. Този програмен продукт позволява
работата с подпорни стени, които граничат с други сгради или други инженерни съоръжения. Дайте ще направим директно тук. И имаме меню като Wizard, което ни насочва за основните данни, които трябва да въведем. И интересното в този случай е, че програмата директно ни дефинира етапите, през които преминаваме, докато това нещо ще се извършва. И разбира се, аз мога да помоля да ми уразмери всичко, ако параметрите са ми правилни. И тя ще ми каже проверка и член, спрямо който няма да бъде, който не е удовлетворен. В случая отново имаме проблем с покритието, което при промяна на покритието нещата ще бъдат окей. Само тази проверка не е излезнала. И интересното е, че съобразно Еврокод вече имаме проверки по кръгово-цилиндрична повърхнина. Така, само че за този проект го няма. Дайте да видим другия. Да. При кръгово-цилиндричната плъзгателна повърхнина програмата използва метода на крайните елементи, разделяйки почвените слоеве на отделни елементи. И съответно тя ни показва радиуса и коя е критичната плъзгателна повърхнина. Разбира се, извършва и проверки дали терена би могъл да се свлече. Интересното тук е типовете задачи, всъщност, които можете да решавате. В дадения момент може да имаме подпорна стена обикновена, която да бъде с активни или пасивни анкери. Може да имаме шлицови стени, може да имаме пилоти, микропилоти, шпунтови стени. Всички тези елементи могат да бъдат оразмерени и разбира се конструирани, както и съответно етапите, през които преминавате, за да можете, ето сега ще ви покажа всичките етапи. Тук почнем от начало. Първо копаеме до това ниво до минус 2,60, след което поставяме подпора, след което се копае до кота минус 5,60 и се излива една плоча, след това се излива втората плоча и третата плоча. И тук ни показва товарите, които въздействат върху самата конструкция. Добре е, може би, да ви покажа и с друг елемент, примерно пилотите, ако избера по същия начин и мога да кажа да ми ги уразмери. Ето ви армировката, която е необходима за пилотите. А това са проверките, които са извършени. Разбира се, отново гърми покритието. Така, друг програмен продукт, който се занимава с фундирането, това е Strubim Cantilever Walls, което представляват реално подпорни стени. А, Дадения пример съм показал подпорна стена, която също има пилоти. А, Мога да, да я оразмеря и конструирам и съответно да разгледам проверките, които са извършени относно програмата. За всяка една от проверките виждаме точно коя точка е спазена, което мисля, че на много малко места го има. И отново критерия SAIP. Както казах преди това, инженерите на SAIP са решили, че е добре да бъде изпълнена дадено изискване, но инженера в крайна сметка сам се преценява дали това изискване да бъде изпълнено.
Всичко това може да бъде разгледано и като армировка, която армировка също може да бъде коригирана съобразно вашите изисквания. След като бива коригирана, тя може да бъде, разбира се, и експортирана. Във всеки един от продуктите имаме икона за плотер и за принтер, които чрез принтера дефинираме обяснителните записки и изчисленията като статика, а чрез плотера дефинираме чертежите. Резултат от тази конструкция, която тук съм дефинирал, ето имам подробна спецификация на армировката. Разбира се, в случая съм го разглеждал за 1 метър. И това ме е подготвено директно като чертеж, който аз мога а, да дооформя или още в самата програма да задам мантетка и да го пусна за печат. Секунда, исках да покажа още един проект. Да го открия къде го бях отворил. Така, специфичното при този проект е, че имаме ламарино бетон и съответно клиента е искал отдолу да му се направи настилка, рязан, 20 сантиметрова настилка. За целта ние сме работили комбинирано с двата програмни продукта, с Saip 3D и с SipeCAD, като стоманената конструкция е размерена и конструирана изцяло с Saip 3D, а фундаментната или реално бетоновата част е направена с SipeCAD, като двата програмни продукта позволяват преминаване съвсем елементарно от един продукт към друг. Ето тук, примерно сега, ако реша да променя стоманената конструкция, програмата директно ще ме насочи към Site 3D, където мога да променя стоманената конструкция. И тук не е нужно да се качва в BIM Server Center и да се сваля. Така ли? Те работят, Не, директна връзка имат двата. директно се преминават, не е необходимо да се преминава през самата програма. Както в случая се видя, директно Site 3D отвори допълнителен прозорец на SipeCAD, обратното, извинявам се, и където ми позволява да си променя стоманената конструкция и последствие да се върна в SipeCAD. Ето, сега, ако съм приключил с промените, директно ме насочва отново към SipeCAD. Защо го правим това? Защото Sipe 3D, а, както видяхме, няма пълния набор от фундаменти, които е необходимо за изпълнението на една сграда. И затова ние използваме SipeCAD, който е конкретно ориентиран за бетонни елементи. И съответно като част от бетонните фундаменти, това са от бетонните конструкции, това са фундаментите. Но менютата за фундаментите са абсолютно идентични във всичките програмни продукти. Примерно, ако изтрия, тук сме в SipeCAD, ето ни, мога да кажа, че искам нов елемент и съответно основните видове елементи, дали са пилоти, дали са фундаменти. И от тук мога да ги избера както бяха и в предното меню. Сега, нещото, което тук не успяхме да разгледаме, това са стените. А, Стените в тази програма могат да бъдат разглеждани като стени неносещи, но стоманобетонни или като шайби, т.е. те ще поемат срязване. Отделно в програмата е въведена една нова функция, която мисля, че е уникална по рода си. Това е взаимодействие на фундаментите с взаимодействие на конструкцията с земната основа, което ще рече, че програмата отчита
влиянието на конструкцията към и съответно почвата а, и отчита разположението на армировката. Затова оразмеряването и конструирането е итеративен процес, т.е. няколко пъти ние трябва да пуснем анализа, докато достигнем до крайните размери на нашите фундаменти. И така мога да го задам, след което програмата да ми оразмери и конструира тази стена с дадените фундаменти. Дали са сутеренни стени или са шайби, за нея няма никакво значение това нещо. Още повече, че когато имате стена с фундамент отдолу или гредана еластична основа, тъй като можете тук да си въвеждате винклировата константа, програмата ще ви го оразмери и конструира като фундамент. А, Търсех, може би, пусна да го изчисли. Много ли време ще отнеме? Да, това ще отнеме някой по-малък модел, трябва да пусна да се изчисли. Сепка. За да може да видите, може би тук. Да, ето тук в случая имаме такива. Като разбира се, ние имаме възможност да си променим армировката, както искаме и съответно да, разбира се, да я променим. При проверката ще установя дали корекциите, които съм направил, са адекватни. В случай не ми излиза бетонното сечение за закотването. Ако пък не съм сигурен в това, което съм направил като промени или искам да ги върна, просто казвам на програмата да го размери наново и тя, съобразно критериите по нормите, ще размери наново целият фундамент. След което аз мога да видя, разбира се, и армировъчния план на целия елемент. Ето, вижте, и този армировъчен план, разбира се, мога да го експортирам директно към DVG DXF или да го разпечатам още тук. Ето ви, разбира се, и проверките, които са осъществени. Вече всичките проверки излизат за дадените фундаменти. Аз мисля, че обходих всичките възможни варианти. Мисля, евентуално, ако колегите имат въпросите, да ме насочат нещо по-конкретно да попитат. А, Може да си анмютнете микрофоните или да попитате в чат. Аз мисля, че има време да се отговори. М, да видим. Аз искам и нещо друго да вметна. А, Тази година на архитектурно-строителната седмица в София, в Интерекспо центъра, която ще бъде за първа година, за първи път, ще има специална зала отварят, която е насочена изцяло към BIM софтуери и проектиране. За това ние ще участваме с Сайп, ще си има щанд. Самата тя ще се проведе а, края на март, 26 до 29 март. Ви каним, най-вероятно и от самия експоцентър ще почнат да разпращат информация. Тук следващата седмица
Доколкото ни е известно, ще може да изпратим на всички наши клиенти линк за безплатна покана за участие, т.е. всъщност за да не плащате вход. Та, изключително радостни ще сме, ако дойдете на място и си поговорим и се запознаем. Предишни години не сме участвали, защото беше доста насочено по-скоро към самото строителство. Сега, както ви казвам, ще има, те са го кръстили BIM Expo, което ще е част от архитектурно-строителната седмица. И аз мисля, че е това. Въпроси не виждам. Нека проверя чата. Няма. Записахме вебинара, така че ще ви изпратиме линк към него, да може да си го гледате по-късно. И разбира се, пак ви казвам информация за кампанията, която ще бъде до края на март месец. Условията са добри. Може би малко, не толкова колкото беше преди Коледа, но отново са почти същите, така че ще имате възможност да се възползват от тях. Ако искаш да приключвам. Ами, ако няма никакви въпроси, а, въпреки всичко, ако на по-късен етап ви изникнат въпроси, моля не се притеснявайте да се свържете с мен. Ще отговоря на всеки по-отделно. Да, Можем да се оговорим и допълнително, нали, онлайн, евентуално, да ви се покаже нещо да, по-специфично. разбира се. А, ще сложа контактите на инженер Станков в имейла, който най-вероятно ще ви го пратиме понеделник сутринта. Благодаря ви, че участвахте и до Благодаря ви, следващия аз. път. Чао! Чао!